Чудотворната икона на Свети Йоан Богослова в Карнобат, една от светините по нашите земи, на която православните християни се покланяме с благодарност вече близо два века. Кога точно е поставена тази икона в старата църква, осветена през 1838 година, можем само да гадаем, но изборът на патрон на храма не е случайен. Не са забравени откровенията на любимия ученик на Христос. Бог е любов. И който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог в него. На 1 януари 1878 година Карнобат е нападнат от черкези и башибозуци. Градът е изгорен и ограбен. Десетки жертви падат този ден. В напълно пожарената църква намират след това една единствена икона, съвършено непокътната, само на гърба с две малки петна от обгорено. Иконата на покровителя на храма, Свети Йоан Богослов, тази икона. И днес върху нея е написано «За чудо в освободителната война при изгарение от целия храм със всичко останала неповредена». Църквата в този си вид е строена през 1878 година от древненския майстор Генчо Кънев. А иконата на Свети Йоан Богослов и днес не спира да подкрепя вярващите в особено тежки житейски ситуации и да сочи верния път. Бог е любов, и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог в него.